Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате специалното студио, посветено на Световната купа по художествена гимнастика, чието домакин е София. 11-то издание обещава да бъде, ами като всички останали, все така вълнуващо, красиво и надяваме се отново успешно за българския отбор. Много сме щастливи, че BTV Media Group ще има възможността за втора поредна година да бъде партньор на надпреварата и да ви прави съпричастни с абсолютно всичко, което се случва преди, по време и след трите състезателни дни. Най-добрите гимнастички от над 25 държави дойдоха у нас, за да мерят сили на голямата международна сцена. Много от звездите на Токио 2020 не са тук, но на хоризонта изгряват нови надежди, които, сигурни сме, в бъдеще ще придават този характерен блясък, който е познат за нашия спорт. Големите отсъстващи. Олимпийската шампионка от Токио, израелката Линоя Шрам, сложи край официално на своята кариера тази седмица. Русия и Беларус са за забрана за участие във всички международни състезания от международния календар на ФИК. Което означава, че нашите погледи отново ще бъдат вперени в България. Това винаги е било така. Как ще се промени изобщо географията на спорта, предстои да разберем. Това ще бъде тема на разговор и в днешния ден, и в нашето студио, в което ще анализираме всичко случващо се в художествената гимнастика. Но нашите представителки, европейската вице-шампионка Боряна Калейн, европейската шампионка на лента за девойки Стиляна Николова, която навлиза като фурия и при жените, и новият ансамбъл на България ще излязат на килима с една цел да вдигнат родната публика на крака. Техни основни конкурентки ще бъдат момичетата от Украина и Италия, които имат своите причини да видят знамената си вдигнати на най-високата възможна позиция. И така, много интересно ще бъде как всички тези държави ще интерпретират новия правилник, който със сигурност по един или друг начин ще промени спорта. А за да коментираме бъдещето, сме поканили две емблематични състезателки на България, чието имена са символи. Едната на много-много успешното минало, а другата на славното настояще. Нямат нужда от представяне тези две дами, но за протокола. Трикратната световна шампионка Мария Гигова и първата олимпийска шампионка на България с ансамбъла Лаура Трац. Здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Здравейте. Благодарим за поканата. Вълнувате ли се? Ами да, нормално. Да. Аз също много се вълнувам и за мен е огромна чест да чуя името си до това на госпожа Гигова. О, колко е мила. И аз съм много щастлива да бъда във вашата компания и много се радвам, че именно вие ще можете да, чрез своя поглед, да обясни на зрителите какво всъщност се случва и какво предстои от тук нататък. В тази връзка, госпожо Гигова, след като 4 години се нагледахме на акробатика, на борба за точки, често пренебрегваща хореографията, можем ли да очакваме, че спортът до Олимпийските игри в Париж поне ще се промени благодарение на новия правилник и в кои аспекти? Аз мисля, че това, което Международния комитет направи като нови правила, дава вече резултати. Това, което видяхме до момента на проведените състезания, дава надежда, че действително в художествената гимнастика ще нахлуе, мога да кажа така, успешно един артистизъм, който ни липсваше до някъде през миналите сезони. А сега това ще бъде вече една реалност, защото правилата го позволяват, защото правилата се използват максимално, за да може всяка една гимнастичка да покаже своя натюрел. И не само веднъж, но във всички съчетания нещо различно, което ни вече видяхме в българските гимнастички и това много ни радва. Лично за мен е удоволствие да ги наблюдавам и затова съм тук, за да се наслада на техните изпълнения. Тоест ще видим художественото в художествената гимнастика. Именно. Лаура, спомням си един разговор с вас миналата година, в който ми казахте, ето сега ще ви цитирам, ама ние не сме се записали за тази гимнастика. Може ли да ми обясниш, кое беше най-натоварващото в предишния правилник за вас лично? Да, в интерес на истината, нещата бяха станали толкова наситени с точно както казах, и преакробатики, сложни елементи и колаборации, че просто не можехме да си поемем въздух по време на съчетанието. Губеше се цялата тази художественост и красотата на нашия спорт. Най-трудното за нас беше именно това, че беше една непрестанна превара и след всяко едно състезание ние трябваше да променяме съчетанията. Дори тук в тази зала преди година
Всички бяха много изненадани от нашата рекордна оценка и още на следващото състезание не само ние, но и всички останали отбори подобриха този рекорд, което може да говори точно за стария правилник и сложността му. В момента нещата наистина са много по-красиви, виждат се големи дълги изхвърляния, което също е много сложно, но насладата за зрителя е много по-голяма, както мисля, че и за изпълнителките. Госпожо Гигова, като човек, който така води, има много задълбочен поглед върху миналото и като състезател, и върху настоящето, и като ръководител, и като съдия, може би било интересно да направите един паралел. Всъщност, колко много гимнастиката се е променила от началото и в кои направления най-вече? Какво на вас ви прави впечатление? Гимнастиката, всеки олимпийски цикъл се променяше, защото това се обуславаше и от правилата, които непрекъснато се променяха. В началото виждахме съчетания, които бяха повече наситени с акробатика. След това виждахме цикъла, в който завърши с Олимпиадата в Атина с много голяма сложност техническа при изпълнението с тяло. По-късно се даде превес на работата с уреда и така нещата някакси добиха малко по-различен вид. Сега това, което ще наблюдаваме, е изравняване на всички компоненти в играта на гимнастичките. Игра с тяло, игра с уред, изпълнение техническо, което е много важно да бъде безгрешно и, разбира се, отделна оценка за артистичността. Това ще гарантира, според мене, едно много приятно зрелище, което ще очакваме в тези три дни. Тази оценка за артистичност, за която всъщност България много настояваше да бъде отделена като отделен компонент, въпреки че не искахме тя да бъде бонифицирана, но в крайна сметка оценката се изважда, наказва се. Русия всъщност искаше точно това, не да бъде бонифицирана, оценката да се наказва тази оценка за артистичност. Според вас на какво се дължи това? Ами, може би рускините много разчитаха на работата с тяло, защото те в своята школа са заложили именно това. Базовата работа с тяло, успешното реализиране на всички трудности с тяло. Когато се комбинират тези трудности с тяло и трудности с уред, много трудно при тях се получаваше този артистизъм, защото се гонеше една висока стойност на оценката за трудност. Сега вече нещата са много по-различни. Защото в артистичността, дори да няма бонуси, сега има наказания и наказанията са доста високи, които по някакъв начин изравняват това изискване, дали да е бонус или наказание, защото в крайна сметка оценката ще се получи такава, каквато трябва да бъде. Да сме спокойни, значи. Аз мисля, че трябва да сме спокойни, защото нашата школа показва не само много сложна гимнастика, което е твърде трудно за една гимнастичка да поддържа висока техника с тяло и с уред и същевременно да придава почти във всеки един елемент някаква артистичност. А това се изисква и това се наказва от правилника за артистичност, ако не се изпълни. Благодаря ви за този изчерпателен и детайлен отговор. Това е всъщност, което зрителите ни имат нужда да чуят, особено онези фенове, които следят зорко всяко изпълнение. Лаура, и двете всъщност сте побеждавали Съветския съюз и Русия. Успяхме и на Олимпийски игри да го постигнем. Кажи ми, според теб, как ще се отрази липсата на Русия и Беларус на международната сцена и на конкуренцията? При всички положения конкуренцията ще е по-малка, тъй като това бяха основните претенденти за най-високите отличия, но смятам, че състезанията са не по-малко интересни. Напротив, успяват да изгреят звезди, които са стояли в сянка, а са не по-малко добри. И от изминалите няколко състезания аз съм с много добри впечатления и следя с огромен интерес какво се случва. Разбира се, две от основните ни държави конкурентки ще бъдат Украина и Италия. Имате ли впечатление, поглед, най-вече първо върху изпълненията на Украина, тъй като знаем каква е ситуацията с войната там и колко е трудно на тези момичета да се подготвят? Аз успях да наблюдавам Оноприенко в състезанията на Италия.
Тя не е загубила своята техничност, напротив, станала е по-зряла в изпълнението. Показва една сложна гимнастика, както с тяло, така и с уред. И вече се наблюдава този артистизъм, който се изисква. Нас, наблюдавайки официалните тренировки тук в залата в предния ден, забелязах гимнастички от, също от Япония, от Испания, от Полша, от Румъния, Израел, които са с много високо качество като потенциал на гимнастиката и смятам, че конкуренцията ще бъде много силна и нашите гимнастички не трябва да мислят, че имат конкурентки само Италия, защото и другите страни ще бъдат много добри като с техните представителки. Категорично аз обаче умишлено засегнах темата Украйна, тъй като там ситуацията е много специфична и всички знаем, че когато семейството ти е далеч от теб и не знаеш какво е бъдещето му в нито един момент, е много трудно да се подготвяш за международно състезание, какво остава и да го печелиш. Но двете украински момичета са в България точно заради това, да спечелят това състезание в името на своята родина. Успяхме да поговорим с тях вчера за това през какво са преминали през последните месеци и какво бушува в момента в съзнанието им. Нека видим. Когато в края на миналата година Виктория Онопренко и Ирина Дерюгина избират музиката за съчетанието с бухалки, никой не предполага какъв смисъл ще придобие тази композиция. В хита на Мадона към филма «Джеймс Бонд. Не умирай днес» текстът гласи: «Няма да умра днес, не е дошло моето време». Тази музика я подбрахме още преди войната. За съжаление се оказа толкова подходяща за тази тежка ситуация, в която се озовахме. До вечерта на 23 февруари никой в украинския отбор не предполага, че след една нощ животът на всички ще се промени по ужасяващ начин. 23-го числа бях на тренировка. Върнах се от дома и легнах да спя. През нощта обаче ни се обадиха и ни казаха, че е започнала войната. Включихме телевизията и от новините разбрахме, че Русия е нападнала Украйна и е започнала да бомбардира страната ни. Не можех да повярвам. Мислех, че това е някакъв сън. Но не. Реалността е страшна и за съотборничката на Онопренко, 16-годишната Полина Карика, една от най-перспективните млади гимнастички в света. Всичко, което се случва, не може да се опише с думи и не може да се предаде дори чрез видео. Датата 24 февруари 2022 година ще помним завинаги, защото в страната ни влезе Русия и започна война. Страхът от неяснотата е особено силен в първите дни на войната. В първите 5-6 дни заедно с майка ми и баща ми бяхме в мазето на нашата къща. Горе вече не беше безопасно. Нямахме кола, с която да напуснем града. Добре, че имахме запаси от храна. Заради сирените имаше много кратки промеждутъци от време, в които можеше да се тренира. Не повече от 3-4 часа на ден. Всеки път тренировките се прекъсваха от бомбардировките и трябваше да се скрием отново в бомбоубежището. Не може да кажем къде точно тренираме, това не е за споделяне, но е на запад, западна Украйна. След седмици, прекарани в спринтове между залата и бомбоубежището, щабът на националния отбор взима решение Виктория и Полина, придружени от треньорката им Марина Кардаш, да напуснат страната в посока Италия. Много се страхувах. Когато от всякъде се стреля и около теб се водят боеве, аз бях много изплашена. Беше много тежко. Пресякохме пеша държавната граница в посока Словакия. Там ни взе кола и в продължение на 3 часа пътувахме до Унгария, а оттам със самолет в Италия. Посрещнаха ни много топло, дадоха ни всичко необходимо. Храна, дрехи, в хотела е много хубаво. В Украйна обаче остават всички техни близки. Президентът на Украинската федерация Ирина Дерюгина отказва да напусне страната. Иска да е от помощ там.
Притеснявам се за моите близки и за моите треньори. Главният ни треньор не е тук с нас. Останаха да помагат на мирните жители, на децата, на всички в нужда. Баща ми, брат ми и моите дядовци се включиха като доброволци към армията. Те отидоха по собствено желание да защитават Украйна. Гордея се с тях. Всички мои роднини са в Киев. Много се притеснявам за тях. Не исках да оставя мама и моите приятелки и момичетата от отбора. Всеки път, когато заспивам и се събуждам, всичките ми мисли са насочени само към тях. Така в страхове и безсънни нощи единственото спасение за двете момичета остава гимнастиката. Това е любимата ми работа. Тя ме прави изключително щастлива и ме откъсва поне за малко. Винаги си казвам, ще се боря за моята Украйна. Тук дойдох да покажа и да разкажа какво е Украйна, че тя е непобедима. Ние ще победим. А мечтите им? Мечтите им не са медали, не са олимпийски игри, не са лични успехи, а просто мир, който мнозина считат за даденост. Русия да спре войната и да спре да убива нашите мирни жители, деца, жени. Искам да прегърна всички мои близки и треньори. Безумно много искам знамето на Украйна да се вдигне на пиедестал. Само можем да предполагаме какво се случва в Украйна и какво предстои за тези момичета, но вие как си представяте, поне въпреки че дори не можем да се доближим до тази представа, да се подготвяш за състезание, когато не знаеш какво става с близките ти? Лично аз смятам, че това е един истински героизъм. Това, което правят тези момичета, показва огромната сила на техния характер. Силно се надявам съвсем скоро да цари мир по целия свят, за да могат и те да се подготвят пълноценно, да не се притесняват за семействата си и всички тези хора да живеят нормален живот, да са живи и здрави и да могат да продължат спокойно пътя. Искрено го желаем, искрено всички се надяваме на мир и всъщност битката да бъде само единствено на килима, а с красиви средства, като уредите, пируетите и всички онези елементи на гимнастиката. Да преминем, може би, към нашите момичета, златните момичета и бъдещето на България. Лаура, ти си много близка с Боряна Калейн. Нека почнем от най-опитния ни състезател. Кажи ми, говорите ли си и в какво психологическо състояние ти се вижда тя преди първия голям старт за сезона? Да, Боряна Калейн, нека започнем от там, че има една невероятна програма, напълно отговаряща на новия правилник и на изискванията по него. Тя е страхотен състезател, обожава публиката, обожава да се състезава. Аз съм сигурна, че ще успее да изчисти всички грешки и когато трябва ще се представи максимално добре. А сега и пожелавам да се наслади на тази публика, която толкова много обича. Другата ни представителка е Стиляна Николова. Госпожо Гигова, виждате ли бъдеще в това на пръв поглед крехко създание, което обаче този сезон печели злато след злато и слуша химна вече толкова много пъти в нейна чест? Стиляна, колкото и да е крехка и малка, тя има много силен дух, много силно желание и амбиция да постигне големи резултати. Тя го показа, поне в първите си изяви. Много талантлива гимнастичка. Абсолютно във всеки един аспект тя е много заразителна с своя артистизъм. Много е непринудена в това, което прави и точно това достига до зрителя. Няма нищо изкуствено в нея. Просто идва отвътре, от душата, от сърцето. Явно тя е много музикална, обича да се състезава и това ще й помогне да постигне високи резултати. Всички знаем колко важно е всъщност да имаш психиката на голям състезател, дори понякога по-важно и от таланта. Лаура, ти като пример за отбор с тази психика, кажи ми какви са твоите наблюдения за вашите наследнички, новия отбор на Весела Димитрова? Нашите наследнички са наистина страхотни, съчетанията са им невероятни и дори съчетанието, което ще представят днес пет обръча, мисля, че е моят фаворит от всички шедьоври на госпожа Весела Димитрова.
Смятам, че им трябва малко повече време, за да доработят всички детайли и да изчистят грешките. Сигурна съм, като познавам треньора им, че това ще се случи. И нямам търпение да им се насладя на невероятните изпълнения още днес. Госпожо Гигова, вие и Вера Маринова нарекохте отбора на Лаура и нейните съотборнички отбор епоха. Можем ли да вярваме, че и следващият ни отбор ще бъде абсолютно същия достоен наследник? И кое ви кара да вярвате чисто технически от спортна гледна точка? От спортна гледна точка тези момичета са много талантливи, много качествени. Имат огромен потенциал, имат огромно желание, тренират много упорито, искат да бъдат като своите предшественички, това е много важно. Мотивирани са и аз се надявам, че в най-скоро време ще ги видим в най-добра светлина. Всички се надяваме, знаем, че те имат още много да работят, най-вече за сработването. Лаура, колко трудно е да се изгради истински отбор, защото като индивидуалистките са много добри. Да, едно от основните неща е точно това, да се сработят и да започнат да играят като една добре смазана машина. Смятам, че това е абсолютно различно при всеки един отбор. При нас се получиха нещата доста естествено от самото начало, но съм сигурен, че това ще се случи и при тях. Напредъка се вижда след всяко тяхно излизане на терена. Използвам възможността, че сте се събрали две шампионки, огромни шампионки в нашето студио, да ви помоля за един съвет, един единствен съвет, който да дадете на нашите момичета, които стартират днес индивидуално и ансамбъл. Нека да започнем. Няма проблем. Аз винаги съм казвала, че най-важното е концентрацията. От първото стъпване на килима до излизането извън килима. За миг, ако се загуби тази концентрация, при тези сложни съчетания се получават и грешките. Така че да бъдат напълно мобилизирани, ума им да бъде на терена, в уреда и всичко ще се получи. Аз мисля по абсолютно същия начин. Единственото, което мога да допълня, е да правят всичко с цялото си сърце, да се наслаждават на тези моменти, защото това е нещо невероятно, което ще им се случи. Много ви благодаря. Много ми беше интересно да чуя вашия анализ, да чуя вашите съвети и да бъдете тук с нас в първия ден на състезателната, на състезанието Световната купа по художествена гимнастика в София. А ние сега прекъсваме за кратка пауза. В 10.00 стартира и същинската надпревара. Българките са в трети поток. Ансамбъла е след обед, след 17 часа. Боряна Тончева ще коментира старта на преварата, а след това предстоят и ротации при коментаторките. Не изпускайте нищо, защото ще бъде много интересно и вълнуващо. Здравка Чопкова Димитрова.